Има хора, които не създават дрехи и просто модни линии. Има хора, които създават стил и мироглед. Има хора, които чрез творчеството си те карат да ги следваш. Такъв беше Джорджо Армани, кралят на елегантността, или както често го наричаха, маестрото. Джорджо Армани разчиташе и твореше основно в черно-бялата гама, защото разбираше непреходността на класическата красота. Той използваше класическия стил и щрих, за да покаже красотата на мъжа или на жената чрез собствените си дрехи. Джорджо Армани беше творец, който върна на сцената мъжкия костюм. Човека, който приспособи формалните дрехи в така наречения casual wear. Power Suit by Giorgio Armani донесе революция на носенето на сакото в ежедневното ни облекло и в ежедневните ни дрехи, леко прекроявайки класическата му форма и използвайки леки и не толкова формални материи. Джорджо Армани показа стила и класиката, как трябва да присъстват в ежедневието ни. Роден аристократ, от неговата натура и от неговата личност се излъчваше единствено само спокойствие, класика и аристократизъм. Около Джорджо Армани и неговата мода винаги имаше една нотка на тишина, една нотка на неокласицизъм, на спокойствие и вътрешен мир, защото дрехите, които той създаваше, носеха не само светлина и класически нюх, но те носеха и посоката, в която трябва да върви съвременния свят. Леко, спокойно, с високо вдигната глава, творейки основно в черно-бялата гама, с класическата щриха, без да залита по екстравагантността и модните лонабита. Джорджо Армани през 1980 година облича основно Ричард Гир във филма American Gigolo и това го поставя под светлината на прожекторите. От тогава до сега е ясно кой е класика на съвременната мода, кой е класика в италианската съвременна мода. Този нежен, непринуден, джентълменски стил, на който Джорджо Армани остана верен до края на живота си. За пръв път тази година той не присъства на собственото си ревю в Милано по време на седмицата на мъжката мода, заради влошеното си здраве, но до края на живота си работеше върху концепцията и честванията за 50 годишнината на неговата модна линия. Джорджо Армани остана независим. Независима остана и неговата компания. До края на живота си той беше креатив директор и бизнес директор на Армани. Той създаде не само дрехи, облекло, той създаде аксесуари, невероятна линия за косметика съвместно с Лореал. Разбира се, облече италианските таксиметрови шофьори, Алвиталия, както и част от униформите на италианските полицаи. Джорджо Армани имаше невероятен опит и невероятни концепции в интериора на хотели и сгради. Джорджо Армани беше иноватор. През 2007 година той за пръв път показва собственото си ревю дигитално, като това го прави визионер и откривател на бъдещите дигитално показани колекции. Джорджо Армани остави след себе си не само мода, той остави посока за начин на живот и развитие. Скромен, изключително вглъбен в себе си, усмихнат и невероятно по-италиански чаровен. Света загуби последния си класик. Остава след него невероятното му наследство, за който той много сериозно се е погрижил. Rest in peace, Джорджо Армани.